Здравейте, приятели! Бих искала да благодаря на Верига Мови, че ми дават възможността все още и продължават и преди това и сега да имам кутии за благотворителност в тяхната верига. Дала съм паричките, които взех. Ето. Излезнаха 1781 лева. Дарителската ми сметка е в евро, съответно ще бъдат преобразувани в евро. В кутиите намерих и 50 лева, и 15 евро, и стотинки, и всякакви суми. Много благодаря за всички, които ми помагат. И пак да благодаря най-вече на Верига Мови, че ми дават възможността да имам кутии при тях